Въобще не. Всичко беше много добре. Да, очудващо даже добре. Бих могла да кажа. Тъй хора. Вие какво? Величка не. На Тошко трябва слаба да мисли. И на мъжът имаш мант на рожден ден. Честите ли му ти? Айде, я ще му слаба да по-ползва, като се настана някакви. Сега правя едно кръгище. Пламя напали и отивам да не се. Мадони, ти всъщност си ти в 80 станала и близо не ми си спала, нали? Ние двете най-да. Пък Сабина цял ден спала и пак уморена и пак обратия хора. Както и да е, окей, беби. Затварям се, че карам, кажи. Ми на Габриел. Тази от Габриел. Не, явно, защото на Георги човек са го пустили за той. Всеки от номера си майко така пължи. Ходи затварям тази. По пътя си. Айде. Гледай ги шведи, гледай ги само какви са красавици. Кое? Ромео in Beach Boy. Beach Boy Ромео. Ей, супер, направо така, ама тук сега сещаш, че си в курорт всъщност. Да. Виждаш ли, това е по-курортничко такова. Това си е курорт. Сега тук ще върнем и си отиваме и на ниси. Пък тук го искате са... гледай бънчето. Ох, Маримай. Да, то бънче има в Слънчев бряг, има едно до вариатето. Да, ма толкова грамадно не е? Да, толкова е голямо. Аз не съм виждал. Точно зад вариатето има едно много голямо. Има едно в Слънчев бряг, аз го знам голямото, ма толкова ли е? Чакай, че съм много. Няма, ти е много. Аз на такива работи не се качвам. Навива се и се качва там и това е, да. Кръстата ми открадват 4000 евро. Пари, което аз пътувам в събота. Ма чакай, коя къща? Тук в Кипър ли? Да. Въй. Най-интересното е, че нали, моето портмоне не мъжа ми портмонето, а мъжа ми портмонето е до леглото му панталони. Това означава, че сте влезнали в спалнята и се потърсили портмонето. Света... Може да го запишеш как се мириш. Следвайте табелата To the Beach.
Дай аз да ви снимам. Ами не бе, спокойно. Добре, дай. Аз те работи съм гледам. То даже не съм го изключвал, да. А цветята? Да. Цветята само по лейките между Алейките. Там, да. И ще направим, ние няма такова. А къде са... Много красиво. Много. Направо. Всичко е направено в цветя и красота. А къде се спира? Тук на Рекс Напли? Да. С градинката да отсреща, направо невероятно. А тук и на вас, знаете ли как отива на червения потник? Ти нещо, примерно сега в България слънчев град, каквото няма да стане. Не. Гледай колко има място тук и колко имаше отзаде. При нас всичко да ти е хотел до хотел. Точно и там по сега къде се разхожда от хората. Там е нещо, като достанеш, но в момента има вода. Като достанеш от едната страна море и от другата страна море. Много гости. И миналата година ми дойдоха гости на 13 януари будих там. А деня беше както ти е днес, толкова топло. Те бяха по Бански, представи си да се прибереш на 15 януари в България, по Бански така близко. Това е невероятно. Морето и каква е водата и въобще... Добре. Думна ли го там много? Не, сега ще го хвърля. Ей ги бе, най-хубавите двете жени на Блажа. Къде там на острова? Да, сега ще го закарам, да. Хората къде си върват по пясъчето, лагунката подводна, дзък, отиват си на острова и ние отиваме на там сега.
Ето е и първата баня на котето за годината. В кристално чистите води на Агия Напа. Плува малката мишка. Ай, мишленца. Кажи котъмце, студеничко ли ти? Вече не. Вече не, атика. Да, баш сега ти гледаш, ми е много студено. Няма, ние ще те обършим и ще си добре. Ще те обършим и лягаш на слънцето и ще си окей. Хайде! Малката рибка. Като отдавник съм. Като отдавна глези. Много трудно се плува. Еми как, това си е море. Не е басейнчето. Ще съм черна. А? Ще съм черна. Черна си, да. Не бе, не оставихме само. Нищо и няма. Тя си е добре в момента, чете книжка. Не, добре съм, мерси. Нищо не искам сега, съм супер. Хапнах, пинах.